Хора, аз съм Ник и специално за 10 абоната ще правим въпроси и отговори и предизвикателства. Така. Може да ми задавате въпроси в Ask Me, който ще има в описанието или в информацията на канала, или в YouTube в коментарите на този въпрос. И ще правим, аз и Коникаря може да правим въпроси и предизвикателства, но не знам кога ще. Ще помислим. Така, първи въпрос е как се казваш, на колко години си, коя ти е любимата игра, кой ти е любимия спорт, имаш ли домашен любимец, ако имаш домашен любимец, как се казва? Аз се казвам Калян, на 12 съм, 12 години. Любимия ми спорт е футбол. Има още един въпрос, сега ми написа и в коментара на този. Написа, кой ти е любимия ютубър? И преправил въпроса и изтрил единия. Добре, защо не иска да ви го казвам, добре. Значи, любимият ми ютубър е PewDiePie. Така, следващ въпрос е, кой ти е любимия спорт? Кой ти е любимия отбор? Кой ти е любим? Да, това е. Футбол казах, Барселона. И това е следващия въпрос. В кои държави си ходил? Ще правиш ли влогове, ако ходиш в някаква държава? Ходил съм в европейски държави само, сега ще ги кажем. Гърция, Турция, Македония, Сърбия, Унгария, Австрия, Германия, Холандия, Англия. И като хода в Испания на май някъде, ще правя влог. Ще ходим в матча на Барселона срещу Атлетико Мадрид, последния матч. Това ще бъде много решаващ матч. Искам да кажа, че това може да е за купата. Ако спечели купа, ще е голям купон. Ще ходя в музея, в магазина, ще се разхождаме в това около Барселона и да, ще правя влог, 100%. И става 10 минус Испания. Става 9. Но 10 или 9 не знам. Така, предизвикателство. Добре. Имитирай PewDiePie. Добре. How's it going, bros? My name is PewDiePie. Само толкова смога. Добре. Следващ въпрос е кой ти е любимия български ютубър? Познаваш ли някакъв български ютубър? И на кои игри мислиш да снимаш? Любим български ютубър ми е... Не казвам каква игра снима или дали ще кажа Светослав Цонев, мале голям пич. Ще ви сложа в описанието да го видите. Много як. Прави влогове. Не снима на игри, но много як. Всъщност много як. Познавам някакъв познавам Бойк, но затова ще помисля малко по-нататъка. Да, и на коя игра мисля да снимам? Мисля да снимам на World of Tanks, много ми хареса тази игра. И на Happy Wheels, мале книга открих. И да, това е от мен. Исках малко да се опознаем. Може да ми задавате въпроси тук, в коментарите на този канал. В това видео. Може да ми пишете съобщения, пак да ми задавате въпроси. В Ask също, ще го намерите в описанието или в информацията на канала. И това е, което искам да ви кажа. И чао!